В емисията ще видите. Днес е денят на народните будители. Общината е готова да продължи програмата за саниране в Бургас. Той 6 бургаски отлични студенти ще получат семестриални стипендии. Добър вечер на 1 ноември. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. На 1 ноември отбелязваме Деня на народните будители. В този ден се отдава почит на делото на книжовниците, просветителите, борците за национално освобождение, съхранили през вековете духовните ценности на нацията и нейния морал. Славата на пръв будител на нацията заслужено носи Паисий Хилендарски. Още стотици са радетелите за народна съвест и българско самосъзнание. В далечните времена, преди повече от 2 века и половина, през 1762 година, Паисий Хилендарски написва своята история славено-българска. Негов пръв следовник е епископ Софроний Врачански. Отклон пред теб, отец Паисий, от нас признателен поклон, че в родството земница ти си на българския небосклон. Софроний Врачански е автор на сборника на Дневник, първата печатна книга на новобългарски език. Климето Охридски създава Охридската книжовна школа. Доктор Петър Белов написал летния буквар, първата българска енциклопедия. Сред имената на най-почитаните народни будители са Свети Иван Рилски, Владислав Граматик, Неофит Рилски, Васил Левски, Христо Ботев, Хаджи Димитър, Иван Вазов, Любен Каравелов и много други. След освобождението на България, както интелигенцията, така и масовия човек съзнават подвига на възрожденските писатели и революционери, които създали атмосферата и довели българския дух до решимостта да поведе борба за държавен суверенитет. За първ път празникът се чества през 1909 година в Пловдив. През 1922 Стоян Омарчевски, министър на народното просвещение на България, внася предложение в Министерският съвет за определянето на 1 ноември като ден на българските народни будители. От 1 ноември 1923 с указ на цар Борис III е обявен за общонационален празник в памет на заслужилите българи. От 1922 до 1945 е общонационален празник. Армейската общност в Бургас организира днес благотворителен базар. Акцията е в помощ и подкрепа на сънародниците им от Нагорни Карабах, Арцах. Военните действия в размирния регион бяха подновени преди около месец. Стотици семейства загубиха домовете си, а положението се влошава, тъй като опитите за примирие до сега се провалят. Шатри и маси, отрупани с стоки и продукти, бяха разположени в градинката пред Арменската църква в центъра на Бургас. Безвъзмездно фирми от Бургас и региона изложиха своя продукция, включиха се художници, творци и писатели. Бяха изложени различни автентични сувенири, ястия, сладкиши и напитки. Днешната акция е организирана от бургаските арменци, от хората, които са с армейски произход или са дошли от Армения и живеят вече тук. Организира се с помощта на община Бургас. Ние имаме любезното съдействие на общината, разрешение да направим това събитие. Масите осигуряваме ние, шатрите са осигурени от наши сънародници. Озвучаването също, храната е подготвена под така строги, колкото може са изисквания. И всичко е арменско, приготвено с много любов. Имаме освен храна, имаме продукти, които се стоки, които се излагат на благотворителен базар, като тази картина, като стихосбирката на доктор Мануелян, който всички знаем и обичаме. Днеска молбата е, ние се обърнахме към наша общност, се обърна към наши всички приятели, българи, които ни уважават, които ни знаят като общност, като хора. Молбата ни е, понеже света спи, днеска да се събуждат, да дойдат,
да помагат. Всяка един вид помощ днес е полза за нас. Тежко ли е в Армения сега? Какво се чува? Мислите ли, че когато има някъде война, не е тежко? Молим за подкрепа. Благодарим на всички, които се включват от сърце и душа. И предварително на всички, които ще си купят от изложеното, каза 16-годишната Кърния Асунян. Тя има близки, които се сражават във военните действия. Тъй като има сигурно хора, които не знаят какво се случва в момента в Армения, ще започна с това, че сме във война с Азербайджан. И в момента те бомбардират нашите земи и всичко е разрушено. Нашите, включително и моето семейство участва във войната пряко. Имам братовчеди, които участват. Събитието бе разположено пред паметника за арменския геноцид на осиротялото момченце. Една прекрасна инициатива, която между другото не е само дело на арменската общност, доста представители от българската общност и между другото и други етноси така се включиха. Своеобразен арменски юмрук на местна почва в град, който не е тайна, че сред създателите му са арменци. Ние сме на не случайно място, това е паметника за арменския геноцид. Точно пред него се провежда този кулинарен базар, който включва много други естествено така символи на арменщината, на българщината, които се продава с цел да се помогне на нуждаещите се семейства на територията на Република на Горни Карабах или на арменски превод Арцах. Маската ти не пожела да я свалиш, защото на нея има символичен знак. Какъв е този юмрук? Юмрук е многовековният силен юмрук на Армения и в случая Арцах. Арцах е силен и винаги ще бъде силен. Там е било арменско, е и ще продължава да е арменско, въпреки че има от години апетити от Азербайджан. Призоваваме да се спре ужаса в древните арменски земи, откъдето християнството се утвърждава като официална религия по целия свят. И да не се повтаря престъплението към човечеството 105 години по-късно, споделиха бургаските арменци. Броят на жертвите при земетресението в Западна Турция продължава да нараства с спасителните дейности по информация на Републиканската агенция за извънредни ситуации и природни бедствия. До сега се съобщава и за 885 ранени. Спасителите в Измир работят върху развалините на над 9 разрушени сгради. В петък следобед Западна Турция бе ударена от земетресение с магнитуд близо 7 по Рихтер. Епицентърът беше в Егейско море, близо до провинция Измир. Земетресението се усети силно и на близките гръцки острови. Гръцките сейзмолози оценяват силата му на 6,9. Съобщава се, че в Измир са се срутили поне 20 сгради. Земетресението предизвика малко цунами, заляло край брежните улици. Разрушения са регистрирани и на гръцкият остров Самос, където 2 души са загинали, а 20 са ранени. Спасителните дейности продължават. Европейската комисия публикува своята стратегия за вълна на саниране с цел подобряване на енергийните характеристики на сградите във всички държави от общността. Комисията има за цел най-малко да удвои процента на саниране през следващите 10 години, така че чрез него да се постигне по-висока енергийна и ресурсна ефективност. Основната цел е да се подобри качеството на живот на хората, които живеят в сградите и ги използват. Ще се намалят емисиите на парникови газове в Европа, ще се насърчи цифровизацията и ще се подобри повторната употреба и рециклиране на материалите. До 2030 година е възможно да бъдат санирани над 35 милиона сгради и да се създадат до 160 хиляди допълнителни екологосъобразни работни места в строителството. На качеството на строителство на сгради се дължат над 40% от потреблението на енергия в Европейския съюз и над 36% от емисиите на парникови газове вследствие на такова неправилно потребление. Всяка година обаче само 1% от сградите се санират, така че да станат енергийно ефективни. И поради това ефективните действия са от решаващо значение, за да стане Европа неутрална по отношение на климата до 2050 година. Бургас има реален шанс да рестартира програмата за саниране чрез обявената от Европейската комисия стратегия за вълна на саниране. Това заяви кметът на Бургас Димитър Николов.
Той вече е разговарял с колеги от Националното сдружение на общините да се излезе с общо становище. Държавата да определи санирането за приоритетна област. Кметът на Бургас изрази огромно удовлетворение по повод на това, че Министерство на регионалното развитие и благоустройството е взело решение част от средствата за възстановяване от коронакризата да се пренасочат към саниране на сградния фонд. В саниране на обществените сгради, включително и за интелигентно улично осветление. Надяваме се в най-скоро време, заедно с колегите от Министерство на регионалното развитие, обсъдим и приемем критериите и параметрите, по които ще стартира тази програма. Знаете, че Бургас е един от водещите градове в програмата за саниране и имаме готови близо още 200 блока с завършени процедури, с обследване, с затворени документации, за да се стартира това саниране. И колкото по-бързо разберем тези критерии, толкова по-бързо ще успеем да адаптираме и съществуващите в листата на чакащи блокове, пък и тези, които още не са стартирали такива процедури, за да можем да ги поканим по-бързо да се възползват от тази нова програма. България вече има опит по Националната програма за енергийна ефективност на многофункционални жилищни сгради и това е наше безспорно предимство, посочи кметът. В момента има над 412 подадени заявления за саниране на блокове само в Бургас, което също е аргумент пред Европейската комисия за интереса на нашата страна към програмата. Община Бургас получи наградата в категория социални мерки по време на пандемия от конкурса Кмет на годината 2020. Наградата прие заместник кметът по образование, здравеопазване, социални дейности и младежки политики Йорданка Ананиева. Призът е в раздел Голяма община. На церемонията бе посочено, че за да осигури безопасност и подкрепа на своите граждани, община Бургас предприе поредица от инициативи по време на изолацията. Една от тях бе отпускането на еднократна помощ на най-уязвимите хора. В работата по предоставянето на помощи по домовете на нуждаещите се включиха общински служители, институции и много известни личности, сред които и Тони Димитрова. Бургаската администрация организира събирането на дарения, с които да бъдат подпомогнати мерките. В кампанията за събиране на средства и предпазни материали се включиха много търговски вериги, магазини, фирми с различен предмет на дейност, както от региона, така и от страната. Община Камено стартира цялостен ремонт на външната фасада на читалището в центъра на града. Средствата вече са осигурени и строителните дейности ще започнат на пролет. Това съобщи кметът на общината Желю Вардунски. Читалището в Камено вече бе ремонтирано отвътре, като по проекта наречен Мека мярка ще бъдат ремонтирани още няколко вътрешни помещения. Вътре ще създадем зала за изложби. Тя има помещения, но те не са в така добър вид. Ние фоето и салона сме го ремонтирали, но вече останалите части от залата, знаете, Камено със Слави, имаме гайдари тук, имаме фестивали. Фестивали и така нататък. Така че продължава отвътре. Залагаме в строителната програма за до година и външно освежаване и ремонт външен на читалището и прилежащата инфраструктура към него и около него. От бюджета? На каква стойност? Ще бъдат от бюджета, а читалището ще бъде, може би, отдаление на Лукойл. Очакваме потвърждение. Ще бъде ремонтиран и покрива на читалището и ще бъдат подменени плочките около него. До 20 дни приключват и ремонтите на улиците в Камено, съобщи Желю Вардунски. Продължаваме. Вчера завършихме Димитър Благоев. Остана да засадим дърветата и да положим маркировката. Изцяло асфалтиране с подменени водопроводи, подменени тротуари, разширихме я, защото създаваш проблеми там в движението. Когато се паркираш, тя е Търговска улица до училище, просто не могат да се разменят автомобилите. Сега малко свихме тротуарите и остана само една маркировка и да засеем дръвчета и там сме готови. Патриарх Евтими я цялостно, тази улица никога не е виждала асфалт. Я асфалтираме.
В началото на главната улица Освобождение посока Братово има пропаднал участък, той ще бъде също изцяло ремонтиран, с което зазимяваме ремонтите на улиците, каза още кметът Желю Вардунски. Общо 106 са одобрените бургаски студенти, които ще получават първите семестриални стипендии по новата програма на Община Бургас – успешни студенти. 69 от тях са студентите с отличен успех, а 37 са тези с успех над 5.00. Всички подадени заявления за финансов стимул бяха 116. Програмата е по идея на кмета Димитър Николов за осигуряване на квалифицирани кадри в общината в най-търсените специалности и да се задържат способните млади хора в града. Освен много добрият и отличен успех на студентите, от значение за получаване на стипендията бяха и постиженията им в областта на образованието, науката и изкуството, участие в проекти, научна дейност и други. Студентите, които са одобрени за стипендията, следват в трите бургаски висши учебни заведения – Университет професор доктор Асен Златаров, Бургаски свободен университет и Национална художествена академия Бургас. Най-голям е броят им в университет професор доктор Асен Златаров – 74. Най-много от тях – 37 са студентите в професионалните направления медицина и обществено здраве и здравни грижи. След тях са направления педагогика, комуникационна и компютърна техника, химически науки и един в направление туризъм. От Бургаски свободен университет са 32 студенти, 15 от които са в направление информатика и компютърни науки, 7 в право и 5 в технически науки. Останалите са от икономика и администрация и управление и педагогика и психология. Студентите, които ще получават семестриална стипендия във филиала на Националната художествена академия в Бургас, са 10. Големият британски актьор Шон Конъри ще бъде изпратен в последния си път към вечността на частно погребение с мемориално събитие, което ще се проведе по време съобразено с пандемията. Легендата на киното почина с нощи. Възпоменателното събитие за почитателите на кинозвездата ще бъде планирано след като коронавирусът приключи, съобщи семейството му. Шон Конъри почина на 90 годишна възраст в съня си в дома си в Насау на Бахамските острови, съобщиха от семейството му. Цялото семейство на актьора е било край него, защото напоследък не се е чувствал добре. След като през 1953 година заема трето място в конкурса Мистър Селена в Лондон, Шон Конъри започва да играе в телевизионни роли. Тогава решава да се самообразова по актьорско майсторство, подобрява дикцията си и взима уроци по танци. На големия екран той е първият Джеймс Бонд. Дебютира през 1958 година в друго време, друго място. Известността обаче идва с ролята на шпионина 007 в Доктор Но през 1962. Играе също в «От Русия с любов», «Голдфингър», «Операция мълния». Човек живее само два пъти. Диамантите са вечни. Никога не казвай никога. Нееднократно е заемал първото място в анкети за най-добрият агент 007 в света. Други значими роли на Шон Конъри са във филмите «Недосегаемите», «Индиана Джонс» и «Последният кръстоносен поход» през 1989 година, «Руската къща» 90-та, «Скалата» през 96-та, «Да откриеш Форестър» 2000 и «Шотландски боец». Шон Конъри е пламенен привърженик на независимостта на Шотландия. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.